Движението по улиците и шосетата и магистралите в нашата страна всеки изминал ден става все по-натоварено. Това подсказва на всички участници в движението, като пешеходци, велосипедисти, мотористи и шофьори, да спазват правилата за движението. Най-уязвими са пешеходците и велосипедистите, но не по-малко опасни са и самонадеяните мотористи. Те се навират навсякъде, не се съобразяват с останалите участници в движението и последствията при евентуална катастрофа са най-сериозни за тях. Затова се обръщам към всички участници в движението. Бъдете толерантни един към друг. Вижте как би трябвало да проявявате уважение помежду си и си извадете сами изводите, след като изгледате до края кадрите на натоварено кръстовище в Белград. Наши съседи са близки до нашия менталитет, но както сами ще се уверите, са постигнали взаимно уважение като участници в движението, независимо от начина на предвижването.